Моите братя и сестри, вие сте най-готини. Когато денят е тежък, вие го правите лек и чак. С вас ми е по-хубаво, с вас ми е по-смислено. Една голяма обич в сърцето ми е истинска. И нека сме така, ръка до ръка, където и да тръгнем да ни води любовта. Ако някой падне, ние ще го вдигнем. Ако някой плаче, ние ще го прегърнем. С вас и смях и кураж, всеки страх се губи. И най-обикновения ден става нещо хубаво. И нека сме така, ръка до ръка, където и да тръгнем да ни води любовта. За вас аз искам мир и радост всеки ден. Да няма тъга при нас, да бъде светъл пътят ни. Една душа, едно сърце, едно семейство сме. И ако светът се смени, пак ще сме до тук. Мои братя и сестри,